удар фатални, като фака ти го взема. Убийца гудре тук и в този момент веднага фаталния удар смъртоносни. Не знам какво би предизвикало наистина така агресия в едно 15-годишно момче. Предполагам, че може би е ударил. Той тръгнал да я цилува и тя се е дърпала. Защо трябваше да я наръга и то много точно. Мога да нарека този проект ТО. Проектът е страшен. Става дума за дете ТО, за деца ТА. Данните са от миналата година на Националния статистически институт. Миналата година сме загубили повече от 300 деца, без да броим пеленачите. От злополуки и в ужасни обстоятелства са загинали повече от 130 деца. Без пеленачетата. Деца у нас умират през зимата в пожар. През лятото се давят, падат от високо, губят се в планината. Увеличават се случаите на агресия на деца срещу деца. Дете убива дете, дете убива възрастен, дете се самоубива. Наричаме това легионът на непорасналите. Преди, струва ми се, не беше така. Нещо става. Срещнете това, което става. Говорих с майката на убитата наскоро Никол Йончева в Бургас. Никол на 11 беше убита от Иван на 15. В 5:30 почнах да извъня, телефонът беше изключен. Какво ѝ е казал, какво ѝ е обещал, за тя да се съгласи да тръгне? Колко време мина? До тук, значи в петък са 20. Значи днес сме сряда, 17 дена. Има някакво поверие, на 40 дни не се допускат хора в стаята и... Да, просто душата ѝ казват, че още е вкъщи и нищо не се изнася, всъщност всичко си остава така, както е било последния ден, така се стои всичко. Аз извинявам, че ще ви карам да си припомните някои моменти, но този ден или предния ден, когато те видяхте за последно, какво си говорихте, какво се случваш? Ми последно с нея правихме лазания вкъщи. Понеже приятелят ми имаше рожден ден, решихме да правим лазания и заедно тя изяви желание с мен да готви. И правихме лазания, след това докато се печеше лазания, тя каза, че легне да спи. Всъщност аз като тръгнах, тя спеше. Аз последно я видях спяща. Вие къде идвате? Хорихме до вилата за 2 дена, събота и неделя. Просто бяхме там и оставих с леля ми тук в Бургас. Леля и? Моята леля. Да. И последно видях спяща, даже се чудих дали да я събудя и тя вика, не, ние буди, остави детето да спи. И оставих да спи и така тръгнах. Какво знаете, че се е случило? Значи ние се чухме на обяд с нея. Аз дори казах къде ще излизаш сега, ние ще се преберем, искаш да ти правя косата, понеже на следващия ден ще се заминават за София с леля ми. Ще събираме багаж, искаш да ходим да ядем рибена чорба, викам къде ще ходиш, излиза мамо за малко да се видя с приятели, ще се пребера. Това колко часа беше? Това беше на обяд в 11:30. Имах обаждане пропуснато от нея в 5:02 минути, което не съм се чула телефона, че звъни. И се очудих. И точно тогава бяхме на път, се прибирахме насам. И се очудих, че не съм го чула, че телефона ми звъни много силно. И в 5:30 почнах да извъня, телефона беше изключен. И реших, че пак е тръгнал без батерия. Викам, ще й пиша на часовник, защото тя има часовник смарт. Ще й пиша, тя ще го види, ще й каже, сме се прибирали да се прибира. Отивам в другата стая, видях, че телефонът на часовника си е в стаята. Забравила го, дори си забравила преносимото зарядно. И вика, майше, чакаме, тя от някъде ще се обади, защото тя винаги като излизаше по 3-4 пъти тя ми звънеше. Дори да няма батерия, намираш от някъде да ми пише, да ми звънне. Но не го ден, нищо. Просто нищо. Ако ми казвате, че 5:02 ви е звъняла от телефона, може би тя се опитала да ви се обади, докато... Да, предполагам, че тя се е изплашила нещо и искала да ми звъни. Предполагам, че му е казала, сега ще звъна на мама. И това го е, защото при първия разпит той е казал, че го е изнервила и затова е наръгал. И
Предполагам, че може би това го е провокирало и за да не ми звънне. Защото обаждането явно тя в момента, в който набира, той взима телефона, е на ръгва и... Come on! Раз, два, раз, два! Хайде, капитане! В тези обстоятелства не знам дали има какво да се коментира. Направи ми впечатление само, че е имало един момент, когато Никол звъни на майка си и звъни непосредствено преди смъртта си. Майката на Никол, Мими, е щастлив човек. Пропуснала е това обаждане. След малко, можеш ли да има ако? Съдба ли е, от съдбата ли е дадено да останеш без дете? Търсим виновни. Това е проект ТО. Страшният проект, детето, децата. Ето как изглеждат нещата у нас. Ние сме нацията, която се топи най-бързо на планетата. Освен, че не ги раждаме, ние убиваме децата си. Не ги пазим и още по-лошо, не успяваме да ги спрем да се избиват. Деца срещу деца. Детската ни смъртност е изключително висока. Какво се случва? Кой е виновен? Никол на 11 бе убита в асансьор от Иван на 15. Някой трябва да пита, защо? Принципният режим какъв беше, свободен ли беше? Може ли тя просто излезе от къщи, да не се обади, да не казва къде отива? Винаги казва, аз мамо излизам. С кой излизаш? Казва с, примерно, там с Мартин, Иван, Драган, няма значение, нали? Но него ден не ми каза нищо, абсолютно. Дори ми каза, нали ли ми също е казвал, излизам с приятели. С кой? Изобщо не ми каза и с приятели. Не е излизам, казала къде ще ходи? Не, просто каза, излизам да се видя с приятели. Леля ме предупредила, че имаме работа, да ни закъснява, сутринта ще стават рано. Тя е казала, да, аз ще се прибира на време. Медерунните далече ли е от мястото, където живеете? Да. Значи аз живея тук на съседна Турция. Това е центъра, морската градина. А вие сте чак, а той отишъл чак до Медерунни? Да. Там си е 15 минути път с автобус. Ми, сигурно и повече, 10, да. 15, нали така? Ми, там може а и повече. А пеша е още повече. О, не пеша, това са 10 км, абсурд. Друг път тя да е ходила някъде не. Така. Що майката няма идея какво да прави в Меден рудник, това означава, че не много хора ще и обвинят майката. Да, но аз не съм предполагала, че тя някога ще реши да ходи в Меден рудник. И то без да ми каже. Това не ми е минало през закъл, в този квартал не сме стъпвали. Според мен тя е била малка да остава сама. Кой може да я накара да направи нещо необичайно, да отиде в Меден рудник? Нямам представа. Просто се опитвам да разбера с какво това момче искам информация за чатовете, евентуално да ми кажат, защото те, доколко знам, са разбили чата и с Иван. Какво ѝ е казал, какво ѝ е обещал за тя да се съгласи да тръгне, защото тя наистина по това всичко, което сега навързвам, тя е излязла наистина за малко. Както е казал, че ще излезе и за малко да се види с приятели, ще се прибере. Кое може да накара вашето дете, някой да го изкара от къщи? Това е лесно, ще се видя с приятели, но кое може да го накара да отиде в квартал, който не познава, се качи и да влезе в вход, който не познава? Една версия изкочи последно, което говориха, че той обещал, че ще води на ресторант, което съм склонна да вярвам, понеже тя, при нея храната беше жизненно важна като цяло. Защото имаше заболяване, преддиабетно състояние. Трябваше да се израсте, да бъде на диета и хапчета. И обикновено навънка, като излезеш, тя си купуваше забранени неща. Ние така сме ги разделили на забранени и позволени неща. Това е нещо, с което можеш да я манипулираш. Да я примамиш с храна. Мъчта да си го обясня и не мога. Тя е послушна дете ли беше? Да. Училище как вървеше? Отличничка, почти. Нали, пети нещо е завършила, нали, но отличничка. Самите учители казват, че е много любознателна, може, справя се абсолютно с всичко. Дори помага и на съученици, които са имали нужда и не могат да се справят с нещо, е помагала. Тя свирише в училищния оркестър, посещаваше, имаха СИП театър, правиха разни постановки, сцени и такива неща, народни танци хорише. За него какво разбрахте?
Не много. Аз много и... Какво значи дете със специални потребности? Дете, което има нужда от помощ. Има проблем с възприятието на материала и на нещата. А може да е социопат? Просто да, да не иска да внима. Да, това също мисля, че е възможно. Не знам. Но като цяло той не е луд. Значи скоро пак имаше един коментар, че той не знае английски букви. При положение, че не знае английски букви, може да борави с телефон, с компютър и да има 3600 приятели във Фейсбук, нали? Защото всички наблегнаха на това нещо, да. Че това моята дъщеря имала 3000 приятели във Фейсбук. А той има 3600? Да. Разсърдихте ли се на журналистите, че казаха, наблягнаха много пъти на това, че 3000 човека приятели, 3000 човека? Ими до някъде ме издразни, да, защото, нали, те се коментираха защо има толкова профили, че била се обичала предизвикателно. Не виждам какво лошо има да ходи с късигащи и фанелка. Нищо няма. Нали? Но възможно е да се е развила някаква любовна история между тях двамата в интернет? Не, може и да има, защото знам от баща и който ми каза, че съм опратили този чат, че тя е била много развълнувана, че за първи път ще има среща с човек от мрежата. Тя и много се е вълнувала. Да. И много се е вълнувала. Това са чата, който е изпратен на бившия ми съпруг. Това е, няма обяснение за нищо, просто тя го познава от две седмици и дума не ми е казала. Ain't it just like glass to fall and break so easily? Ain't it just like love? Моята версия е по-скоро любовна. Аз изключвам всякакъв вид ресторанти на наргилета. Аз тотално ги изключвам. Знам за седмици преди този случай как Никол се отдели от приятели, с които излизаше само защото те пушиха. А на нея това ни допадаше, тъй като тя беше доста стеснителна. Аз мисля, че това момче по някакъв начин е успяло, защото тя си пускаше интересни клипчета, в които имитираше, че пее и така нататък. Тя беше сладка. И аз мисля, че по някакъв начин това момче е подправило към нея комплиментите. Знаете, приправените комплименти, кой не би се почувствал добре. Аз не знам дали тя толкова го е харесала, но аз вярвам, доколкото я познавам, това дете израсна пред мен, аз вярвам, че тя е харесвала това, което е чувала от него. Или е чела, нали? Тя просто имала нужда да бъде поласкана. Умишлено ли е това убийство? Планирано ли? Всички доказателства и днес статията, която четах, казаха, че е планирано. Той е излязъл с тази цел. Пишеше, тя много го е дразнила, тя не го е виждала за да го дразни, може би го дразни само в мрежата. Не знам с кого може да го е дразнила в мрежата, при положение, че тя споделя, че той е добър. Той е добър? Да. Това са били думите, когато нейна приятелка и казва, вземи някой степ, не дей да излизаш сама, нали, не го познаваш, за първи път ще го видиш. Тя казва, той нищо няма да ми направи, той е добър. Тя е споделила с ученички, че ще излиза с него. Да, на нейната приятелка е написала последния от чата, който разбрах, е казала, ще ми водят на ресторант, после ще разказвам. Вие хеми казвате да не излиза с непознати, хеми един ресторант би могъл да преодолее тази забрана. Не знам какво друго може да я провокира тя да тръгне. И наргилето е изключено. Защо наргилето е изключено? Защото знам, че принципно тя е пробвала, знам, като всяко дете, но принципно хориха тези наргилета, тя самата го казваш по заведения. Няма как да отиде да си купи тя наргиле. А но... защо излезе тази версия за наргилето? Защото в раничката имаше едно мини електронно наргиле. Тя ми го показа, каза, че е на нейния приятел, което е развалено и ще го носят в пушкома за ремонт, но той го забравя в нея. И аз се сетих, питах момчето, той каза да, остана в раницата и не съм си го взела. И той е бил просто в раницата. Но той е бил празно, развалено, нямало нищо в него. Обеща ми, че повече няма да пуши и вярвам, имам и доверие. Сега каза, че е пробвала, вече... Оказва се в един момент, че не си познаваш децата. Има ли го това нещо, че не си познавате детето? Ми,
Сега така, като се замисля, нали, всеки да говори някакви неща, някакви нападки, но ние мисля, че доста добре изпознавам детето. Но смисъл, че тя като реши да излезе и ми каже, при нас на съседната улица, тя може да отиде където си пожелае. Calling and calling, nobody home. It feels like I'm falling alone. Не искам да влизам в общия хор с... Къде е било това дете, къде е майка му, къде е жена му. Всъщност той изглежда малко кофти ситуация, защото ви оставате на ледето, отивате да празнувате и в един момент става някаква беля. Но пък всъщност като го оставиш на бабата и отидеш на кино с мъжа си, пак е същата. Абсолютно. Аз дори казвам, че дори аз да си бях тук в неделя, тя в 3 часа пак щеше да излезе. А може би нещо във възпитанието. Не говори с непознати. Това казваме ли го на децата? Абсолютно. Ама те говорят с непознати във Фейсбук. Но наживо е друго. Някой път надничали ли сте и през рамото, когато тя е във Фейсбук? Не, аз съм влизала. Нейния Фейсбук? Да, влизала съм, преглеждала съм. И на това, което съм попадала последно, клипчета разни с приятелки си пишат. Но не съм виждала чатове с момчета някакви по... Да. Вие чувствате ли вина, че 11 годишната ви дъщеря била навънка сама? Не, не мога да чувствам точно вина. Това е лято, лятна ваканция, 5 след обед. Нали? Няма как едно дете и на нейната възраст, доли по-малко дете, да го връжеш вкъщи в лятната ваканция. Просто не виждам кой родител ще го направи. Не знам, те коментират за 11 годишно дете, какво прави навънка, той 15 годишно какво прави с нощ. Нали? Се задавам същия въпрос. Какво се е случило според вас? Според мен най-логичното, което си мисля, че, както казаха в последната версия, че той тръгнал да я целува и тя се е дърпала. Според мен е това. И тя се е оплашила. Някой може заради отказана целувка да извади и нож. Не забравяйте, че той трябва да го носи предварително. Да, те казват, че той си е тръгнал да измаме на майка си кухненския нож. Защо? Едната версия, която казаха, понеже входа вратата била развалена, си отваряли с нож. С 30 см в нож. Да. Не го вярвам, но и другото, което казаха за него, че той е бил много избухлив. Бил е агресивен. Да, бил агресивен. Последно казаха психолозите, които са му правили експертизи, че е бил тормозен в училище. И това е било лак на самоутвърждение. Но защо на моето дете? Защо по този начин? Да се върне на това, какво се е случило. Той, те се срещат явно близо до вас. Горе на трията, на паметника се срещат, на Алешата. Те се срещат на Алешата в Бургас? Да. Говорили си нещо? Да, казаха, че са разговаряли, се е виждало на камерите, нали, че са разговаряли. В 3 часа е излязла. Може ли да се разхождали пеша до мен? Не. Има камери на спирката, като се качват на бързата линия, се качват в рейса, има камери от рейса. През цялото време дори не са си срещали погледите. Той си е чекирал карта, тя си е купила билетче. Качва се на автобуса и после им си благоседите в Менероник. Да. Менероник слизат там на спирката. Това обаче той не живее в този блок, нали? Не. Той живее в съседния малко по-нататък. Кой живее в този блок? Иван. Никой, доколкото разбрах. Няма логика да влезе този сенсор? Няма, да, няма. И може тогава издишен, щом влизат в друг блок? Да. Нали така? Да, тези това казаха по първите, че е предумишлено убийство. В смисъл, то е замислено. Какво се е случило вътре? Нямам представа. Той просто... Не знам как е вкарал в асансьора. Възможно е тя да се е изплашила. Предполагам вече, че се е стреснала, да е тръгнала да ми звъни. И най-вероятно това го е провокирало да е. Но защо трябваше да е... наръга и то много точно. Значи лично моята версия е, че това момче просто се е опитал да я изнасили. Той се е опитал да я дръпне в асансьора, тъй като тя имаше един удар под ход. Предполагам, че е бил удар, където беше като синина над мушканото, където я беше наръгал с ножа. Предполагам, че може би е ударил, след като тя се е стреснала, нали, искала да се обади на майка си. И той е реагирал, да не кажам грубо,
че просто наистина нямам думи. Това е... Не знам какво би предизвикало наистина така агресия в едно 15-годишно момче. Моето обяснение е, че той е искал да опита нещо сексуално, нали? Той вече в такава подраст, свързан 15 години. Вие смятате, че той е нападнал сексуално в асансьора и тя се дръпва? Аз не знам дали е нападнал, дали е бил толкова... Да, дори си го представям, като просто е тръгнал да я опипва. И тя се е дръпвала тук там. Той е почнал да се дразни. Защо ме дърпаш? Нали, той е бил агресивен. Него са го подиграли децата. Той не е схващал както трябва. И тя е поредната, поради която тя се излъга един вид. Тя пак го вижда и той казва, и той се почувства, нали, и ти ли? И ти ли се търпаш от мен? Аз така си го представям. Това е доста страшно, което разказах. Но аз мисля, че е доста реално. Не напразно той е бил агресивен, просто защото той е бил подиграван. Децата в момента, това е нещо, заради което много мога да обвиня самото общество. Дори бих обвинила самото общество за това, че Никол има 3000 приятели във Фейсбука, не толкова колкото майката. Но защо не обвините майката? Това, че ви е приятелка, пази не е от обвинение. Защото всяко едно дете в момента има лесен достъп до Google, до интернет, до Фейсбук, до всичко. Никой не е застрахован. Колкото и да си мисли, че децата ви, ако имат 100 приятели в Фейсбук, или ако детето ви няма Фейсбук, то пак не е застраховано. Живот излежи като виртуална реалност. И ми кажете, че това няма пръст цялото наше общество. Изглеждате като човек, който ще се примири с каквото и да е присъда, с каквото и да е. Аз вече съм наясно, че присъдата му няма да е повече от 10 години. Аз съм наясно. Нали, средно интелигентен човек съм, знам и законите. Просто той ще излезе след 10 години. Където и да го пратят, дари в психична клиника или в затвора Бойчиновци, нали, ТВ-то или после обратно затвор, той ще излезе в един момент. Какво казвате на родителите, които имат 11-годишни момиче? Просто не знам. Да направя така, че децата си живеят детството как по-детски, да играят на ластик, да скачат на куцънка народна топка, да не бързат да порасят. И има време за това. Това се опитвах да обясня на моята дъщеря, но просто... Аз съм последният човек, който ще страда по миналото. Но трябва да ви напомня, че преди не беше така. Примерно нямаше призиви да оставим децата да си живеят детството си. Нещо се промени. Има едно примирение в момента в обществото ни. Някакъв либерален фатализъм, че нищо не може да се направи. Сякаш така не било писано. Няма особен гняв към това, че измираме. Няма и особен гняв, че децата се избиват. Сякаш някой е дал литий на цяла една нация. Изравнена психологически, нацията чака още една новина за още едно убито пострадало дете. И я получава след рекламите.